Казвам се Георги Симичиев. В момента съм учител по математика. А по онова време, т.е. 1989 година, бях млад програмист в главна дирекция със Световен изчислителен център към Министерство на вътрешна търговия. Работех вече там известно време, около 3-4 години. И общо взето си живеех безметежно в следния смисъл. Тогава все пак програмирането беше вече станало една модерна професия. И, дето се казва, не печелях лошо за уния дни. Живота си течеше повече или по-малко добре, човек като е по 30 години, всичко ли в някакъв смисъл добре. Зато на 89-та година, всъщност беше края на нещо, което беше до този момент силно абстрактно. За хората, поне които бяха като мен, които живееха в София, ние знаехме, че върви нещо, което се нарича официално, тогава се наричаше и сега някой си позволява да го наричат възродителен процес. Казвам, позволява, защото все пак за България, пък и не само за България, в думата възраждане в нея има нещо позитивно, нещо добро. Да се вика, човек го свърза с Ренесанс и така натък. Но така или иначе, а това, за което ще говорим, е нещо, което е точно обратното. Но така или иначе, с присъщата предвредост на режима, това нещо беше нещо възродителен процес и аз така и ще го наричам, защото приемам това име, защото такова беше и такова и до ден днешно официалното му наименование. Така иначе ние знаехме, че нещо става в страната. Знаехме, че има някакви проблеми с турското малцинство, с помашкото. Дори аз лично през живота си много не съм и контактувал с такива хора. Помаци видях само когато бях в казармата. Чувахме, че им се променят имената. По тези времена не само на помаца се променяха имената, имаше списъци с позволени имена, така че това ние разбирахме, че е някакво вид унижение, но все пак, когато човек го знае абстрактно, той не си дава сметка за, така да се каже, силата на това унижение. Началото на 1989 година, очевидно нещата са достигнали до някаква критична точка, т.е. станали са вече непоносими. Тогава започна този поток на изселването, който беше обясняван официално като едно доброволно желание на хората, които не чувстват себе си като българи, да напускат страната. И тъй като тези хора по тези райони се занимаваха главно с земеделие, тогава я нямаше тази акция против тютюнопушенето, която днес цари, но тютюн беше очевидно една от перата за приходи на българската държава. Та по това време беше заплашена рекордата главно от тютюн да пропадна за тази година, пък и не само. Тогава беше отправен един повик към останалата гражданство патриотично настроеното българско население, да подпомогне държавата си, която е изпаднала в такава беда, защото едни предатели не напускат, да отиде да помага на тези, в тези региони, за да се прибере реколтата. Което се разви по-късно беше, че се пуснаха едни разпоредби, т.е. всяко възможно предприятие, независимо от това какво е то, да удели в по-определен график хора, които да отиват за по 14 до 20 дена на тези места и да помагат при тези селскостопански работи. Значи, когато ние пристигнахме с автобуса, всъщност ние бяхме настанени в една хижа на едно много живописно място, до язовир Кърджали. Язовира е красиво място, едни гори има борови, едни ръкави има между тях се вият. Страшно красиво нещо, което дори човек, ако би бил там на екскурзия или на почивка, вероятно би му било много приятно. Първото нещо, което минахме през няколко села, които сега можем да опишем като турски села, те бяха още леко запустели, имаше някакви хора. Това, че което ме потресе, беше, че като слезахме от автобуса, две-три деца да видоха, пресначиха и казаха, бе, че чу нещо, някой хляб, да имате малко хляб. И как бе, това беше по тия време типично. Но в последствие ние, както започнахме да ходим по тези ними, те бяха едни малки нишки, които се обработваха от местното население, тези, които бяха останали. При възродителния процес не само, че се сменяха техните имена, там, където имаше гробища, се изчегъртваха имената на техните деди, бащи и така, и пак бяха заменени с български, което само по себе си вече показва някакво, според мен, доста голямо падение. Но както и да е. Но в частност, в едно такова гробище, ние се бяхме настанили да обядваме след там някакъв вид труд селскостопански. И аз на шега казах, че тая работа трябва да завърши добре, защото който осквернява гробище, то бели стават. Това казах малко на шега. То обаче за нещастие, тъкмо нашата партийна секретарка нещо падна и си щупи главата, в смисъл, нещо пада там, спръна се в някакъв камък. Така че трябваше да бъде закарана в Кърджали, в болницата. И взехме там една кола, и аз се настаних кой знае защо, защото общото ми се пътуваше, някакси, пока се познахме и бяхме в добри отношения с тези дружески. Така че попадах в кърджалийската болница. Това е
едно важно описание. В кардиологическата болница, значи ние пристигнахме с една кола, нали, някаква жена и тече кръв от главата, това е положението. Това, което ни попитаха на входа, първите думи бяха: вие турци ли сте? И ние казахме, че не само, че сме турци, ами сме, да се казва, бригадири тук, но че те една ни приеха. На което сестрата, която ни прие, нали, съответно беше обработена, жената нямаше никакво така, така. Имайте предвид, че ние тук вече турци не пускаме. Те да си ходят в Турция, там да си ги оправят. Което означава, че цялото население, което е било локално в този край, за един известен период от време, не мога да ви кажа за колко дълго, за съжаление, е било напълно лишено от медицинска помощ. Впрочем, картината е такава. Значи един регион се блокира, престава да му се доставят храни, напитки, лишава се от всякакви контакти с медицински лица и така, като не се махне в Турция. Това обясняваше и факта, че първоначално някакви деца не искаха хляб, защото наистина на някои места по и този вид действия имаше наистина глад, буквален, директен глад. Втория хубав случай, който показва атмосферата, е една ситуация, която ние се запознахме като по-млади хора с едни студенти. Съответно, ясно е, че като човек има контакти с студенти разнополови, стават едни такива приятни неща. Но тъй иначе в един момент ние решихме да правим нещо като купон, за да ни трябваше бира. Пак, разбира се, тя се доставяше от Кърджали, отидахме там. И имаше една опашка така пред съответния магазин. И ние казахме бира, той, така, този, който беше път, каза: бира няма, но каза: вие какви сте, бе? И ние казахме така, при... елате сега така, от така, само ни каза така. Минахме ни отзад, той каза: бира има, а обаче за турци бира нема, а вие сега тук си поведе тук два трика, защото най-бира няма. Тоест, имаше, макар че това, де се казва, не сме го видели явно, имаше очевидни разпореждания по този въпрос. Тук имаше демонстрация, която беше направена. Впрочем, в България демонстрациите по това време не бяха позволени. Аз съм виждал при живота си три демонстрации, тази беше третата, в смисъл при живота си по това време. Събраха се хора пред турското посолство, за да скандират нещо от сорта на някакви патриотични лозунги. Изразена от другаря Тодор Живков по важните и принципни въпроси на нашата външна политика. Това, което се знаеше в София, е, че тези турци са желаят явна зависимост, явна автономия, въобще искат да не направят, така, така да се каже, някаква беля на българската държава и трябва да бъдат изгонени, така че това е съвсем добра политика на правителството. На едно различие да казваха така: това са българи. Те са забравили своя произход, но ние ще им върнем имената, ние ще ги възстановим, затова това се каже възродителен процес. На второ равнище обаче, което е много интересно, тук нямаше никаква, никой не се грижи да има някаква логическа свързаност, се казваше така: това беше подсудинка, това се казваше на партийни събрания и на някакви по-тайни събирания, но идеята беше, че тези, които са били там, след това ще го разпространят, нали? Че това са едни турци, които са изпадали под влияние на турското разузнаване или на турските държавни интереси и всъщност тяхната цел е да откъснат част от България. Нали? От една страна това са българи, които трябва да се възстановят, от друга страна това са чисти турци, които обаче имат за цел да откъснат част от България. Тоест никаква кохерентност нямаше. Проблема е, че така се каже, те винаги търсеха да учат съответното население, което това би възприяло. Да кажем, имаше хора, които твърдяха: ма вие, ако отидете в тези краища, да кажем Търговище и Попово, там където има турци, видите колко те са неприятни, как крадат. Нали, как местните българи са застрашени. Така че беше някаква част от населението описана като виновник за всички възможни беди, бъдещи евентуално, да не говорим за минали, и с което вече е време ние да се разправим, нали, да, така се каже, след което да разправим отново снага, очистим от тези. От тая напъс, така се каже. Така че така седяха нещата и, както виждам, те така седят и до днешен почти, в някакъв смисъл. Има модификации, но като цяло това официално становище се е запазило и е по някакъв начин променило се малко, но лек, но наистина така седят нещата. Такива са поне моите впечатления.